Никита интернет, като им да е Цецата ще дигаш ли ги? Също на брат. Жени каква? Вземи буките, но се къса панталона назад. Аз го гледах това. Се скрие с панталона без него. Айде, хубаво. Ще ти връжим нещо така и Зорен ще предаш ключиците. Да, бой се, Лекс, не бой се. Как тя се натрупали, че не мога да така да разбера. Ние сега почнахме. Танцуваме ние много далеч. На една педа разстояние. Да, такова, на една ръка разстояние. Аз си за мъжа, си рокля такава тъйка. Къде са? Така ли? Сядате където искате. Кръстницата, не? Значи, така, младоженеца ще е от дясната страна, булката от лявата, кръстницата до младоженеца, кръстницата до булката. Точно. Айде. Предаваш го на младоженица, булката. Продаваш ми. Е готово. Точно така. Айде, почваме. Цветан и Виктория. Може така малко бързо. Ще го направим на всеки. Благословен Бог наш, сега и присно во веки веков, свети Боже, свети, крепки, свети, безсмерти, помилуй нас. Свети Боже, свети, крепки, свети, безсмерти, помилуй нас. Свети Боже, свети, крепки, свети, безсмерти, помилуй нас. Пелкито сте. Отче наш, иже си на небесех, да свети име Твое, да приде царство Твое, да буде воля Твоя. Яко нам син земли хлеб наш насущный даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не веди нас в изкушение, но избави ни от лукава. Запалете свещичка. От лукава го, яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа нині и присно, и во веки веков. Смирно Господу да се помолиме, за мир свиши спасе наши души на Господу да се помолиме, за Божиите раби. Цветан и Виктория.
които сега се обручават един с друг, и за спасението им на Господа да се помолиме, за да им се дадат чеда за продължение на рода и всичко, каквото просят за спасението си, на Господа да се помолиме, за да се изпрати съвършена и мирна любов и помощ от Господа, за да се запазят в единомислие и твърда вяра, за да получат благословени за непорочен живот и съжителство, за да им даде Господ Бог наш честен брак и нескверно легло, за да бъдат избавени от всяка скръв, гнев, беда и нужда. Защити, спаси, помилуй, запази, Боже, с Твоята благодат, като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша, Богородица и Преснодева Мария. Нека сами себе си един други целият наш живот на Христа Бога да дадем, защото на Те подава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Божие вечник, който се събрал в едно разделение и се наредил да бъде неразривна връзката на любовта, който си благословил Исака и Ревека, си ги направил наследници на Твоето обещание, Ти сам благослови тези Божии раби, опътвайки ги във всяко добро дело, защото си милостив и човеколюбив Бог. На Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Мир на всички, преклети, които си пред Господа, на Господа да се помолиме. Господи Боже, който измежду родици предобручил чиста девица църквата, благослови това обручение, съедини и запази тези свои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Обручава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Виктория в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Виктория в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Виктория в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Виктория, може да поставиш пелката на дясната ръка, на дясната ръка. Не до края, защото кръстницата ще ги размени сега. Обручава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обручава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Цветане. Сега кръстница ще кръстосаш. Хващаш ги и кръстосаш ги 3 пъти така, пълките. Сещаш ли се? Дай свещичката да я държи някой друг. Заставаш пред те. Хващаш ги пълките така и ги кръстосваш твоите ръце. Твоите ръце кръстосваш. Да, вадиш ги пълките, да. И после ги поставяш. Така. Кръстосваш, да. 3 пъти ги правиш това нещо. Господи Боже наш, който си придружава местопотамия с ногата на патриарха Авраам, пратен да вземе небесата, благослови това обручение, укрепи ги със своето единство, което от Тебе, защото Ти изначало си създал мъжки и женски пол. И Ти сам, Господи Боже, който си изпратил истината на своето обещание, благослови обручението на Божиите си раби Цветан и Виктория, защото Ти, Господи, си установил да се дава обручение и всякак да се утвърждава. С пръста се даде властта на Йосиф в Египет, с пръста се прослави Данил в Вавилонската страна, с пръста се изяви истината на Тамара. Самата Твоя десница, Господи, опълчи Моисея в Червено море. Владико, благослови това поставяне на пръстени с небесна благословия и нека ангел Господен да върви пред тях през всички дни на живота им, защото Ти си, който поблагославяш и освещаваш всичко. И затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Помилуй нас, Боже! Бога се милост моли, чуй. Помилуй, още се молим за благочестив прославен български народ. Още се молим за високо преосвещенейшего митрополита нашего. Още се молим за Божиите раби, Цветан и Виктория, които се обручават един с друг. Още се молим за всички брати и за всички християни, които стоят тук в този храм, защото си милостив и човек Бог, на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин.
Благослови, Владико, благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. С мир на Господу да се помолиме за благочестивия православен български народ, за Божиите раби, Цветан и Виктория, които се съчетават един с друг за брачно общение, и за спасението им на Господа да се помолиме, за да бъде благословен този брак, както он е в Кана Галилейска, на Господа да се помолиме. За да имат радостта да видят синове и дъщери на Господа да се помолиме, като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владица наша Богородица и Преснодея Мария. Нека сами себе си, един друг сред наш живот, на Христа Бога да дадем, защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина, Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спомени ги, Господи, Боже наш, как си споменал Еноха, Сима и Илия. Спомени, Господи, Боже наш, спомени ги, Господи, Боже наш, спомени Божите си раби младоженци, които са се събрали за тази радост. Спомени, Господи, Боже наш, Божите си раби, Цветан и Виктория ги благослови. Дай им плотна отроба, добри чада, душевно телесно съгласие. Възвеси ги като кедрите на Ливан и нека видят синове на синовете си като маслини клони около трапезата, защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина, Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Венчава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Вероника, Виктория, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Виктория, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божият раб Цветан за Божията рабиня Виктория, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Венчава се Божията рабиня Виктория за Божият раб Цветан в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Да не падна кръстник, сега ти по същия начин ги разменяш. Дай свещичката на кръстниците да държи. И аз да не ги чукнеш, да не се карат, нали така? Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай, Ти възложи на главите им корони. Премудрост прости, услыши светото Евангелие, мир всем. В онова време имаше сватба в Кана Галилейска и Исусовата майка беше там. Поканен беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се превърши виното, майка му казва, вино нямат. Исус и казва, още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 камени дели, поставени за мини поведейски обичаи, обиращи по 2 или по 3 мери. Исус им казва, напълнете делвите с вода. Напълниха ги догоре. Тогава им казва, налейте сега и занесете на стария сват. И занесоха. А когато старият сват пусна от водата, що се бе превърнал на вино, и той не знаеше къде е това вино. А служителите, които бяха донесли водата, знаеха. Той повика младоженеца и му каза, всеки човек слага първо доброто вино и когато се понапият, тогава по-долното. А ти си запазил доброто вино до сега. Още се молим за мир, живот, мир, здраве и спасение на Божиите раби Цветан и Виктория, защото си милостив, че Бог на Тебе знаме славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. Както небето, тъй на земята, на същия хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжници, и ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое царство и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Цветане, казва колко да слажа. Малко стиг. Вече да ми се напиди, ще обърка после системите там.
Ма нали за булката трябва да има? Те по-малко ще пият, няма Ами пият накрая ще половина. го изпие кръстника. Ако не дам чето да пият. Така се даме. Отиваш три пъти от виното. В името на Отца отиваш. И Сина, още един път отиваш. И Светия Дух, още един път. Остана ли за булката? Остана. Да, аз съм жаден, мога да изпия на екса. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. Да сте живи. Амин. Хайде да посладиме сега кръстник, да посладим виното, нали? Разбира се. И ще вземеш ли бомбона? Ще взема. Айде. Но много трябва да почнат да лъжиш, после какво ще правят тези хора? Трябва да почнат да се лъжат? Така. Айде на кръстника, него го избегахме един път. Повече няма. Айде готово. Сега както сме така, вървим три пъти, обикалям около масичката, нали? Не дайте да не ви паднат короните. Аз си оправих. Добре. Елици! Дай тръпът. Исаели кой дева зачена и роди сина Емануила, покажи се море, Господина Его, Его же величающе, Дево облажае. Исаели кой дева зачена и роди сина Емануила, покажи се море, Господина Его, Его же величающе, Дево облажае. Исаели кой дева зачена и роди сина Емануила, покажи се море, Господина Его, Его же величающе, Дево облажае. Възвеличи се младоженецът като Аврам, бъде благословен като Исак и умножи се като Яков, ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека и умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог те е благоволил. Боже, Боже наш, който си отишъл в Кана Галилейски, си благосил там брака, благослови тези Божии раби, които по Твой промисъл съчетаха за брачно общуване. Благослови кога влизат, кога излизат, да прави изобили с блага живота им. Запази короните в царството им, запазвайки ги неосквернени, непорочни и недостъпни за злобни замисли и во веки веков. Амин. Христос, истини Бог наш, които пречистен пророчен своя матери, светих слави секвалник апостол, светих равноапостолни просветители Методия Кирила и светите ученици Климентоноховски чудотворци Сава и Горазия и Ангелария и сести и спасет нас всяко благ и човеколюбец. Молитваме светих Отец наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин. Искам да честитя на младото семейство, на Цветан и на Виктория, църковния брак. Нека Светата Богородица, която е застъпница на християнското семейство, да върви винаги с вас. И нека Божията благодат да бъде върху вашето семейство. Да сте живи и здрави. Честито и на кръстника, честито и на кръстницата, честито и на родителите и на всички близки и приятели, които ще присъствате на днешното тържество. Честито на всички вас. Да пожелаем успех и здраве на младото семейство. Добре сте свободни. Обърнете се с лице към хората да ви честите църковни. Това да ги гасме вече. Оче. Минете да им честитите църковни. Това да правим това, да ги ставим.
Мерси, живи здраве да сте. Честито. Живи здрави. Живи здраве да сте вие. Мерси, честито ви. Честито ти зет. Аз съм го казал. Чичо, спаси. Кръстник! Честито! Кръстниче! Честито! Честито на кръстниците. Живи здраве да сте вие. Мерси, мерси. Давайте ще давам тук. Къде не мога влезне? Да трябваше да му отдолу? Добре, да му кажа да изчакате вие да дойде. Без колко, не може да мине там, оттам, къде от Атанелото там да влезе, че направо. Честито на ваде кръстници. Ай, благодаря и ти. Така песен. Че не можем да пинем. Да сте живи правилно. Снимаш ли? Снимай ги там. Да. Тук. Ало, здрасти. Живи здраве да са. Тая година булка, до година 5 люлки. Взимай, камериста, взимай, че ще плесна, бе. Сега давам, после не дам вече. Добре. Ти да не мислиш, че това така. Пако, ти взима ли си, бе? Взимай. Кой не взимал? Момичета. Бабо. Кой не съм дал сега? Кой не съм дал? На те момчета тук. Казва се честито кръстник. Кой не взимал сега? Кой има друг? Къде е булката? Булка, кога си вземи и ти? Нормално с ще мъна. Къде остави това чантата, вълшебната? Вълшебната чанта е там при нас в зеленото. Люби, чантата от била на най-била честито. Пляскайте, бе! Пляскайте! Viva los novios! Viva! Папа ста. Не, така, Димитка. A la cara no, hombre. Пазете очите! Направете някой беля! Браво! Кръстник е червено с оставя. Аз трябва да има тия фарушка да кучи. Браво! Цецо, знаеш ли? Я пари да фанем с нашата. Хайде! Битката правиха.
Да ви сладат живота, да сте живи и здрави. Май трябва и там И там ще... Не, мерси. Ти си Голем ли е, бе? Знали бе? Или аз или пък? Това прави, кога се бах на място, да се зада мандраца. Много здраве, късмет. Лелю, това? Айде грамия, Мале, я да стоя, на мене, на рок. айде се знак назад. Прибирайте ги горе. И къде? Честито! Мерси, да си жив. Вие също така. Откъде да големата? Откъде го пенделя вика, да го побере в джоба. Да го побере там, чантата е готова. Ей, лимузина. Влезна там, бе. Hacıya bırakır Hacıya baby Hacıya kure Hacıya baby Casablanca Xuxi Casablanca Olhos złotą banka Casablanca Xuxi Casablanca Olhos złotą banka Casablanca Meri Xuxi banka Casablanca Xuxi Casablanca Olhos złotą banka Всичко имам, за тебе всичко давам. Ти си моята златна банка, ти си моята Казабланка. От тебе всичко имам, за тебе всичко давам. Ти си моята златна банка, ти си моята Казабланка. Casablanca, Xuxi Casablanca, olhos złotą banka. Casablanca, Xuxi Casablanca, olhos złotą banka. Casablanca, Meri Xuxi banka. Casablanca, Xuxi Casablanca, olhos złotą banka. Всичко имам, за тебе всичко давам. Ти си моята златна банка, ти си моята Казабланка. От тебе всичко имам, за тебе всичко давам. Ти си моята златна банка, ти си моята Казабланка.
Тази вечер ти си героиня, силикони, хелорони, всяка вечер по купони, красиво тяло на богиня. Тази вечер ти си героиня. Ще бъде доп, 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 yes, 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 штип, ще бъде дип, ще бъде W, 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 yes, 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 yes. Харча си парите, карам си колите, всичките завои, взимам ги с вратите. Елате ми на старта, 4 по 4, 16 винтила, черното БМВ е кошмара на всички, е кошмара на всички. Газари, топа на топа са си нашите дами. Завъртете додолу, додолу, додолу ханша. Искам да ви е готино на всички бранша. Всички сме топ, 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 топ газари. Топа на топа са си нашите дами. Завъртете додолу, додолу, додолу ханша. Искам да ви е готино на всички бранша. Газари, топа на топа са си нашите дами. Завъртете додолу, додолу, додолу ханша. Искам да ви е готино на всички бранша. Što si mislala, naučila ih na pamet. Тази вечер пия за твои здраве ми на всички дарове. Meni nije dobro, nisam za slavlje, mrzim srećne parove. Katastrofa, al sidim, nemam sreće ja u ljubavi. Ko će koga da prevari,
база, алло, Delta Force, алло, база, алло, Delta Force, алло, база, алло, Delta Force, алло, Delta Force, алло, помогнете, алло, Delta Force, затвор да затворете, алло, Delta Force, алло, помогнете, алло, Delta Force, затвор да затворете, алло, Delta Force, алло, база, алло, Delta Force, алло, база, шеки, бум, къв си ти бе, няма шум, погледни ме, дай на зум, шансът ти е минимум, шеки, бам, фукаш се, сам не там, бил си с мене, аз не знам, от маняци, оф, аман, Ia uitați-vă la ea, cum face cumpăna, cum se îndoaie, cum se mai, zici că-i gata de bătaie, îmbrăcată în soldat, trage foc automat, tatuată pe picior, cartușe și pistol. Си пред моята врата, ударявам Никола, ще му стане ли жена, той ме взе затрамала, вече ще ме подуди, денонощно ми звъни, пие, пуши и не спи, психопат е казва. Алло, база, алло, Delta Force, алло, база. Маре, супер ранен, нема парен за цигаро, прави ми стънка голям, плътно е като шаран. Пиши ми тук, пиши ми там, дека за теб всичко ще дам, от мъка любовна пиян, искаме няма да се дам. Няма садам. Идвайте си три мишкари, а фуманова цигари. Или cierra la ventana de atrás. Gata de colore, alții e portal, fete de portal și bikini mici, bați-o fraților de aici. Няма садам. Алло, Delta Force, алло, помогнете, алло, Delta Force, затвор да затворете, алло, Delta Force, алло, помогнете, алло, Delta Force, затвор да затворете, алло, Delta Force, алло, база, алло, Delta Force, алло, база. Passarinho da Vegas, como sempre. This is the remix. Милионери чере се подигравай ти. Давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, не се съжалявай, ти си паралия. Не се подигравай ти. Раз, два, три, номер едно си ти. 4, 5, 6, ти си добър шеф. Имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш... Не се подигравай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се подигравай, ти не се подигравай, давай, бръкни по-дълбоко, имаш пари. Давай, не се съжалявай, ти си паралия, не се притеснявай, хайде бе, отворко, хайде бе, играчо, хайде бе, отворко, хайде бе, играчо, хайде, раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6, ти си добър шеф, имаш ли парички, даваш ги на всички, имаш ли парички, ходиш по женички, имаш ли парички, даваш ги на всички, имаш ли парички, ходиш по женички. Hey!
2, 3, номер 1 си ти, 4, 5, 6, ти си добър шеф. Имаш и парички, даваш ги на всички. Имаш и парички, ходиш по женички. Имаш и парички, даваш. Хайде всички заедно! Готови ли сте, дами и господа? И всяко сте ме така лимузин. Excellenții Bartalu Altenvia Falasca, facem și noi cea mai frumoasă instrumentală pentru domnul Sisi din Turcia. Sisi! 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 Haide, Orchestra României! Dai cap, să stimă. Cuéntame, cuidare.
Haide, Orchestra României! Algo más divertido, deja este România. Ah, vale. Galena. Така ли може бе? Којнаре бе? Којнаре бе, и Цела Северна България. Здраве! Живи и здраве младоженците! Все така да ни возят. Все така да ни возят! El primero. Rápido, nosotros también. Envía dinero rápidamente con Remitly. Baja la app hoy mismo. Vender en Vinted es muy fácil. Solo necesitas una app, una foto. Welcome to Bulgaria! Galena! Как те гледам? Welcome to Bulgaria! Няма на света хора като Тина, яко весела, яко данталина, свобода, даже свободина. Bulgarina, на Балканите народа най-добрина, без пари живее като паралина, ами страшна газарина, към Bulgarina. Известни сме с Черното море, бетон и цялото, но много е добре. Жени, мъже, тук всички сме свестни, че сме тарикати и с това сме известни. Известни сме, че сме много красиви, вярваш ли, ела и погледни, измислили сме киселото мляко. Няма на света хора като Тина, яко весела, яко данталина, пълна свобода, даже свободина. Към Bulgarina, на Балканите народа най-добрина, без пари живее като паралина, ами страшна газарина. Към Bulgarina. Парите свършват на купона никога, мъжете много ни държат на масата. Всички след 12 стават фоко-фоко, и каквото става си остава тук с фоко-фоко. Споко, само спокоя, ръцете по-високо, ай, че след тази роза пускам токо-токо. Няма нищо дето нас да ни оплаши, горе всички чаши. Господи българи, Господи българи, Господи българи, Господи българи, Господи българи, Господи българи, Господи, Господи българи. Няма на света хора като Тина, яко весела, яко данталина, пълна свобода, даже свободина. Към Bulgarina, на Балканите народа най-добрина, без пари живее като паралина, ами страшна газарина. Към Bulgarina. Горе всички чаши. Господи българи, Господи българи, Господи
Пожелайте си нещо сега. Безплатно няма да ви правя кефа, най-забравите кой ме шефа. Живея си живота и се забавлявам. Падам, ставам и продължавам. Напред гледам и не се предавам. Купувам те и те продавам. Още май не ти е ясно, той ще ти е много, много тясно. Ще направим тик-ток, скай битка между нас, ще те смажа аз от нас. И ти сме топ-топ. Ще направим тик-ток, скай битка между нас, ще те смажа аз от нас. Тази нощ искам да си лож. Ах, така, нека мине вечерта. Ах, тази
Ще направим тик-ток, искай битка между нас, ще те сможа аз отраз. И ти светло, ще направим тик-ток, искай битка между нас, ще те сможа аз отраз. Тази нощ искам да си луж, така, нека мине вечерта. Тази нощ искам да си луж, така, нека мине вечерта. 1, 2, 3, 4. Merci. От мен намерили по-добър от мен, дали щастливи сте, защо мълчиш, кажи защо? От мен намерили по-добра от мен, обичате ли се, защо мълчиш, кажи защо? Като просят без подесъл, умът ми без тебе в ти хотел. Идва ти, тръгва, че мога без тебе да ме залегва. Пътя не виждам, аз със сълзи се вирят коли, викат лудали си. Нека ме блъсна да спре да вали. От мен намерили по-добър от мен, дали щастливи сте, защо мълчиш, кажи защо? Ме намерили по-добро от мен, обичате ли се, защо мълчиш, кажи защо? Разкажи ми. И се наливам като куче, се напивам сам и тъжен, като повгадна. Всеки ти да тъжна била, като вида бъде мисля, как си без мене, Излизаме срещи хиляда поред, вместо с целувка завършва със ред. Много ми липсваше, как е при теб. вечер ще сънувам, идваш у нас, после се будя и плача на глас. Как да забравя, че имаше нас? От мен намерили по-добър от мен, дали щастливи сте, защо мълчиш, кажи защо? Ме намерили по-добра от мен, обичате ли се, защо мълчиш, кажи защо? Разкажи ми. И се наливам като куче,
страшне парове. Катастрофа, а сидим, nemam sreće ja u ljubavi. Ko će koga da prevari, katastrofa smo u ljubavi. Ajmo, žegale! Katastrofa, a sidim, nemam sreće ja u ljubavi. Ko će koga da prevari, katastrofa smo u ljubavi. Katastrofa, a sidim, nemam sreće ja u ljubavi. Ko će koga da prevari, katastrofa smo u ljubavi. Sad ovo se nema takav život. Bravo! Majko mila. Što si ma rodila? Ko sam vozi? Ti ću spati? Ko sam vozi? Това е умствойник. Няма такава кола. Имаше, само аз ги карах, ама ги продадох. Гласът свиша. Значи на музиката никво пиене. На музиката никво пиене, само бира. Да, дясно, къде ще тръгна вътре? Ние стигнахме, бе. Вътре ще спрели да влизаме. Кажи у нас или у ваше ти е сладко? На бърдележка да те качеше яко. Ира маска, ще Така ми е мама, направо ще изям. Ти ще си ми лодка, аз съм капитан. Дай ми още водка, няма те зря. Виж ме късам, як виж ме късам. Караш се здраво, че яко ще тресе. Да не чувам, не чувам само. Мамо, не чувам само. Ile aqui, aqui. Essa aqui, ó. Восемь человек няма малко. Hola familia, invitados, hola. И за младоженека. Ще да писнеш. Къде? Къде айде? На сватба. Дошли. Няма да растеш толкова много, бе. Оля, папа! Как да кара? Къде отиди? Къде отиди? Открили сме тук отпред. Може ли да отидеш и тук тъй наблизко, че трябва да взема едни работи? Тук. Вале, дай ми дай ключ. Оля! Димитре, Живея. Айде, да интервю вече. Аз сте кръстник. Добре, кръстник. Vamos, papi, déjala abuela, vamos. Кръстник. Добре. А, мерси. Guapo. Папа. Хайде, малка да отиш, ти точно заплата. Малко,
Половин час да отключиш. Мерси, живи здрави да сте. Айде до година ще да вече отпъженеме. Той няма го жени до година, той жени вече, той келеш. Добре дошли, заправяйте. Hola, guapa. Ay, te ves que. Llega muito. Isto почакай още малко. Ще почакай още малко. Още 2 години ще чакам. Ей, толкова, мерси. Тебе също. Добре дошли. Мерси, живи здрави да сте. Мерси. Дай само мушки, Стиван. Пъне ти звънах, разбрали? Разбраха. Разбрахме аз после Казабеско ми каза, че си гоща с мен и почне да председил. Намерих и сестрати. Добре дошли. Ти пардиш. Добре дошли. Добре дошли. Живи здрави, добре дошли. Да ви се връща. Живи здрави, си заповядайте. Айде, чистица. Мерси, само аз таромас. Остала е разда, челевко, разда. Ти са нещо, е? Да, сега ще се смена. Те барата, тана, чупкадак, гонки ти ли му гордям? Байласа фламън. Байласа. Заповядайте. Добре дошли, заповядайте. Добре дошли. Дошъл, здрасти. Много италиена. Io ti accompagno nel coche. Sì, c'è come se ne manca veramente tanto. Как ему мix? Окей. Аз ти Пешко. Нищо. Познаваме, добре, здравейте.
Да. Хубаво мастиме, а така? Е как? Наш човек. Честита вечера, някой здрав. Кой ти бе? После ми бъде се фаса. Била за риба. Одна някаква флашка. Не, флашка, не това телефона. Това се пада, се пада. Лени. ¿Qué tal, chaval? Добре дошли. Vamos a ver Мичо съм, qué hay aquí. Мирослав, Мичо. Добре дошли. Ja wiesz, koi tu. Só está bien. Може ли да си имаш нас сега? Acho que era PT Europa, acho que é PT Europa. Там трябва да гледа. О, тук е, се първо. Нека ма си имат и мене, бе! Айде, здраве! Die Turkey? Hi. Там ясно трябва да гледа. Ама, гледаме на това. Може малко по-слави да ни изкарате. Estamos bien. Hala, muy bien, gracias.